support real food ecosystem, not only through food patrols, but in our project, and I hope that we will continue work. That food waste prevention is achievable at local level. Thank you. what is your name? You don't talk English. Yes, because you've been all. It's not very popular on Poland. From the talented young cook, it's very interactive, but we have some challenges. You as a physical person took part in almost all our Istanbul, especially thanks to our collaborator Sedrin. But the month the project ends, what would you do? My colleagues Sophia and Alex. Thank you very much for sharing and participating in this. Точно този органичен отпадък, който свещи темата на този проект, това е от съществено значение за климата, който на практика се затъпля все повече и повече. Try to make it as a part of our everyday life. Separate the waste collection, and now it's started with Don't do all of this. It's so important that today В момента е много модерно да се консумира. Всеки консумира повече и повече и се радва от това, а всъщност трябва да стане модерно ние да консумираме толкова, колкото ни е необходимо. Затова в този проект работихме с най-различни възрасти, деца, тинейджери, възрастни хора, всякакви хора. И всъщност такива проекти са много важни, за да потребяваме по-малко, да изхвърляме по-малко, да бъдем здрави и да пазим околната среда. Още нещо важно, че освен с деца и всякакви възрасти и други хора, ние работихме и с общински администрации. И тези общински администрации бяха вдъхновени от това, което правим и видяха, че когато проявяваш творчество, имаш визия и си системен в усилията си, тогава всичко може да се огъне. Тоест системата се огъва и ние вече не можем да се върнем към положението тук е така или така беше преди. Ние вече ще живеем по-новому с малко отпадъци от храна.